Даниел е работил в Германия. Заради пандемията остава без работа и се налага да се прибере. Противник е на идеята да бъде вакциниран срещу COVID-19. Моят личен избор е, че няма да се вакцинирам при никакви условия. Защото това, което ме смущава, че никой не поема отговорност, всеки си измива ръцете от последствията, каквито и да са те. Според специалистите обаче е крайно наложително голям процент от хората да се вакцинират. Смятам, че това е изхода от създалата се ситуация, ако не искаме да продължи още години наред. Защото ако този вирус не се справим с него, това означава и икономика, работа, всичко да върви надолу. Тоест много по-страшно, отколкото болестта. Според доктор Райчинов, единствената гаранция да сме здрави е да сме вакцинирани. В крайна сметка човек сам преценява първо дали му се живее. Или предпочита да почине, нали, от такава болест. Втория избор, който трябва да се направи, е дали се интересуваме от близките ни хора. Хората обаче продължават да са раздвоени в мненията си относно вакцинирането. Аз съм за вакцирането, но при мен има проблем, че аз скоро бях болен и сега в момента съм вече излекуван и може би по-късно ще трябва да се вакцинира, може би след 2-3 седмици, след 2-3 месеца, нямам представа. Но аз съм за, положителното ми е мнението. Поддържам имунната система както трябва и виждам, че тази вакцинация ще доведе до по-големи проблеми, според мен. Тия бързи процедури, които ги извършват за вакциниране, ми изглеждат много, как да ви кажа, неефективни ще бъдат. Президентът призова за повече информираност относно вакцинацията. Въпросът с ваксините има пряко отношение върху здравето и живота на българите, не само за справянето сега с пандемията, но и за години напред, както разбираме от становищата на водещи учени и експерти. Затова очаквам правителството да подходи с цялата отговорност по този въпрос. Да има компетентно и откровенно разясняване, както за ползите и необходимостта от това вакциниране, така и за рисковете. За да има ефект и да се постигне масов имунитет срещу заразата, трябва поне 80% от хората да се вакцинират.